Ай, сега пак бити репортерите. Тук е Карлос, дето прави гумите, Карлос, работен човек. Сега тук на велоалията, господа кметове, господа кметици, господа народни представители, господин президент, госпожа президентша, на майка му кажа. Аз сега. Това е велоалия. Аз колонизация, ма не само аз, всички останали. Ето, този клон създава предпоставка да стане това, което става преди 2 месеца. Пуснах се долу, имаше такъв клон, през клона не можа и комоциум. Ето сега, това ще го допълня към това, където се ето. Вижте къде е клона, вижте, никой не го интересува. Ако е на пътя, никой не го интересува, защото клон пречи на колонизация. А ние, вие и всички останали колонизации сме единствените, които не нарушаваме атмосферата. По никакъв начин. Ни изпарения, ни газови, ни мазови, ни катализатори, ни туртонетки, ето и те вътре има такова. Ето това коло и тези. Така. Абсолютно никакъв принос нямаме за глобално затопляне, за ледовете, за океаните, за екватора и така нататък. Екологично чисто е колото. Така, затова ще подам ето този клип, ще го пусна там, където трябва. В Европейския съюз ще го пратя. Навсякъде. Зато и не взимат в Европа. Навсякъде. Ето тук още никой задачи. Ето тук е за велоалията, погледни. Също го познавам, той не минава от тук, защото този клон пречи на велоалията. Кара тук, где трябва да се МПС, автомобилите, а не трябва да кара там. Ама като има такъв клон, като всички останали клони, така ще е. Само може да го пусне колата ми, хората ще кажат, нали, нормално там. Полицията и жандармерията и чак катаджи, дето са сагните хаджи по някой от тях, ще кажат ми, има велоалия, ама тази велоалия виж кой има. Ето, айде, до тук стига.